I got you, лага. Къде си? Къде си? Къде си? Едно място тук. Ари бе! Вече се изнервям. Вече се изнервям. Той се включи към този сървър. Ти удари, какво правиш, бе? Тъпни се от тук. Литература. Прави. Чакай, нещо лъв. Да, но утре имам български. Български имам! Какво правиш, бе? Ами чупя се тук малко камък. Ала аз имам 30 на камък за коти. Не за кирка? Пък за какво? И аз съм мръдни да изляза за малко. Отиди там, вземи си камъка и отиди. Какво се телепортна? Искай да видя къде си. И сега как ще изкачиш догоре? Лесно да ти покажа. Не, няма смисъл. И аз слез долу. Аз тук не мога да ударя долу горната кал. Отиди там, де. Къде да ходя, бе? Чакай само да направя кирка. Намерил се айрон. Да, това ти викам. Куди мръдни? Вече съм мръдна. Мога и сега да ти покажа как мога да изяда. Най-лесната работа ще направя стълбички. Тъп, лак, тъп. Мръдни ако обичаш. Къде падна? Тъп лак, мистер лак. Май дир. Изкачих се. Опа, лава. Да знаеш, много сега ще умре в лава. Като ме гледа странно в очичките. Тъп, како е? Аз още снимам. Чакайте малко тук, хора. Имаш ли какао бинс? Аз намерих пещера. Аз ще да... Значи просто лак, Чекай, аз ще построя къща вече. Аз имам много дърво, обаче. Много лагва. Как прави? От какво дърво да го правя? Обикновено, чакай, не. От дъбови дъски, джунглови или смърчови. Бе, нали сложих пъгин на лак, бе? Останай, бе. Аз не съм го слагал, бе. Нали ти казах, че аз не съм го слагал? Не, бе, аз сложих. И че говориш на себе си. Не, аз говоря на тебе. Ти казвам, че сложих пъгин на лак. Ма защо лагва? Защото има много лак. Защото има много лак. И зато и лагва. Не, бе, аз сложих no лак. No. Да, ама нещо много... казва. Да, ама много лак. Той има 13 двойки по-английски. Кой, бе? Ти. Джорджо или Моден? Ти, бе, ти. Има, че просто лак, не мога никъде да отида. Чакай се телепортна за тебе. Имам една Aeronor. От какво дърво за последната питам ще правим къщата? От обикновено, обаче аз имам идея за къща. Какво е обикновено? От дъбова. Чакай малко. Има колко... Къде отиваш, бе? Имам 2 стака и 8 дъбови дъски. Имаш ли такова? Аз съм на камък. Колко камък имаш? 33. Даваш ми да. Сега ти чупа дърво, аз ще се занимавам с архитекта на къщата. Дай ми камъка. За кути, бе? Ще покажа. Хвърлям ти го и там. Значи, направи печка над... Изчакай, лапак! Очакай. Хвърлям ти една Aeronor и една сурова свинска пържола и 20 сурово говеждо месо. Аре, бе, що променяш времето? Ами, Теодоре! Баси, читъра! Ми не съм читър, просто такова сървъра. Ко, обнови го? Хора, Се нарича читко, не знаеш.
Знам какво се нарича. Нищо го използваш. Ами, Защото не можем да се бием срещу зомбите ли какво нещо. и така. Сега. Много научно. Много научно си каза дърво. Аз може и да спра вече епизода. Аз няма. Човек, между другото, как се спира? Еми, натискаш F9. F9. Хубаво. Ти когато го спреш аз. Аз сега го включих лаптопа с зарежда. И сега не лаги толкова, нали? Айде, аз спирам. Клипа. Айде, до другия епизод. Ай, чао. Айде, до другия епизод. Нали с F9 Ай, беше? чао. Да, ай, чао. Чао, довиждане. 1, 2, 3. Спирай. Натискам го и нещо не става. Не мога да го спра. F9 е. Що лепна? Ми. Аз спирам сървъра. Що? И всяка... Стоп. Аз вече спирам. Айде ти спирай клипа. Спрял ли си го? Как? Ми си F9. F9? Ма не стане?